За нас е удоволствие отново да те видим тук в България. Този път снимаш видеоклип. Защо реши именно в България да го направиш и на такива интересни места, като в които се намираме в момента? Danas je jedan jako lep dan i ja prvi put u mojoj karijeri sam odlučila da cela ekipa, svi saradnici budu upravo ljudi iz Bugarske. I režiser spota, gospodin Nikolaj, hairstyle je galerija Venelin, tako je, moj styling koji je drugačiji nego do sad u mojoj karijeri, za to je zadužen. Sad moram da znam pravo ime, da ne kažem Stojan, nego Stojanovski, da on dođe tu. Moj veliki prijatelj koji je, da kažemo, preuzeo na sebe sve ovde. On je koordinirao sa svim, sa Venelinom, sa Nikolajem, sa Đulijom make-up, sa Aziz, jer je Aziz, zahvaljujem se puno, zato što je Aziz preporučio sve njegove saradnike i rekao da su oni the best u Bugarskoj za saradnju sa mnom, a Stojan je to preuzeo sve na sebe i on je sve organizovao. Njemu hvala mnogo. Hvala ti. Da, on je divan čovjek, divan je profesionalac, to je jako lepo. Dobra ekipa, dobra energija, ja sam jako srećna i zahvaljujem se hotelu Marinela koji su sponzori na ovaj moj spot za pesmu Žive jak sad. A tako? Na bugarskom. Žive jak sad. Inače, živim sad. Лесно ли се съгласим с визията, която ви предложи за различните визии, които си избрал? Имаше ли коментар между вас? Ми да, ние съгласувахме доста преди видеото. Първия път, когато беше в България за един балкански концерт, се видяхме и се запознахме. От тогава започна нашия контакт. След това координирахме, нали, какво тя харесва, какво аз предлагам и стигнахме до един общ консенсус и мисля, че наистина тя е... При нея се получи много различно, тя е много модерна, изглежда супер, просто страхотна и аз много се радвам, че имам възможността да работя с такава звезда, нали, с звезда от такъв ранг и да се познавам вече не само като работа, ами и като мой приятел, защото Индира е страхотна като човек и благодарен съм на Господ, че ме запозна с нея и че имам възможност да общувам с нея. Да, и аз съм много срещен и моръм да кажем да се захвалюем исто Стояно, що е нашал яко дивне статисте и мистер Булгария Руменов, Румен Гергиев. Да, аз се стварно захвалюем, дивни су сарадници и яко е било данас лепо са нима радити овај наш нови видеоспот. Имаше ли изисквания, претенции относно грима? Даде ли да се гледа докато я правиш? Това е интересно, че с Индира се виждам лично аз за пръв път. Единственото, което ми каза е, че не иска да е като брашно, много грим. Казах окей, оттам нататъка ме оставила да работя както аз преценя. Пък това е, че както ти преди малко каза, много хубава енергия си имаме всичките, а при мен това е по-специфично, че аз си усещам човека, енергията и това я слагам на лицето, буквално. И мисля, че се получи страхотно, защото тя е много спокойна, много весела, много усмихната, много леко се общува, много красива. То това е ясно и нещата се получават сами от само себе си, но нито една претенция не се е гледала докато я правя. Дори не ме е помолила, мога ли да се видя. Това да, това не просто си застана с кафенцето, пухавлийка, релакс и си се гримирахме накрая. Се погледна, каза супер топ. Това е. Сјајно, ја сам много срећена, јер ја много волим Бугарску и волим бугарски народ и много ми драго да сам урадила овако нешто овде, јер обично све песме полазе из Србије, из земље из које ја долазим, али ја сам желела да баш ову песму и овај спот урадим овде и да цела екипа буде управо бугарска, јер толико... volim jednostavno ovu zemlju Bugarsku, da uvek kada dođem ovde ja imam jednu posebnu energiju. Nekako kažem, ja sam verovatno karmički negde vezana za ovo podneblje, jer se uvek nenormalno dobro osjećam i toliko dobro poznanstva ovde imam i mnogo drage prijatelje čak u Bugarskoj, koji su mi čak sad i porodični prijatelji. Drago mi je što je danas pored mene ovde moja familija, moj sin koji je muzički producent Severin i
Много съм срещна. Ето, то е доволно да поделим с вашим драгим гледалцима. Тази песен ще е хит още повече с този видеоклип. Кога ще стане така популярна за всички хора? Кога ще можем да видим крайния резултат? Крайният резултат е, я мислим, за неке две недели, две седмице, че спот, видео спот ще да бъде на YouTube. От сутринта, под часовник, от рано снимаш до късно вечерта на различни локации. Не ми изглеждаш уморена? Ми сме кренули ютро, сега съм устала у 6:30 да бих могла да урадим фризуру. Дошло е Венелин у 7:30, Джулия е дошла у 8:30, Стојан е дошла у 8:30 и ми сме već стартали от 10 часова ујутро. Не изглеждаш уморена? Хвала пуно. Па то кажем, то е та енергия која ме држи у овом поднемљу, зато што ја сам увек река да ми у Бугарској као код моје кући. Чувства се добре и това се личи от всички и от нея. Тя просто го излъчва. Какво искаш да кажеш на всички с тази песен, с това, че засне в България? Какво е твоето послание с тази песен? Какво мишление имам о песми? Песме некако, да кажем, иде уз мене. У ово време, сад како я живим, некако иде уз мене. Јер ја сам дошла у један период живота, једну фазу живота где једноставно кажем ништа није битније од доброг осећаја, доброг филинга у човеку, да си добро здрав, да ти породица жива и весела и срећна, да смо сви заједно. То је по мени најлепши осећај. И сама песма каже «Живим сад». Текст је писао мој продуцент и син Северин, jer prosto on zna kakav sam ja temperament i šta ja osjećam i šta treba da kažem publici koja me prati svih ovih godina. Jednostavno, pesma i ja smo, možda će neko da kaže Indira sad više nije ona kakvu smo je navikli drugačije, pa upravo jeste to. Ja sam želela da bugarski stilista, da bugarski frizer, šminker, da jednostavno njihov režiser da mene vidi potpuno drugačiju jer me ne poznaju. Dakle, želela sam da osete moju energiju i da to prenesu. I 100% sam sada ja ona Indira kakva ja prirodno jesam. Jer su me one osetili i na taj način su prezentovali i celu ovu priču. Ko si poželavaš? Dragi prijatelji, volim vas od sveg srca i uvek uz vas doživotno vaša Indira Radić. Ljubim vas.